Скъпи клиенти, представям ви още един трактор японски с челен товарач, 23 коня, с хубава кофа, с 4 чисто нови гуми. $13,500 с включено ДДС. В момента трактора работи без никакви пушъци, без забележки мотора. Отзад също с бутилка. Това е оригинална боя, не е борисван. Ето го. Дига без никакво напрежение, без да се дава газ. Обръща на 3,20 вдига. По точно 3 метра може да товари ремарке. Ръчни скорости, без електроника. Оригинална седялка. Казахме оригинална боя. Това е за тази машина. Транспортът е безплатен за цялата страна.